Продължаваме Майнкрафт оцеляване епизод 2. Здравейте, аз съм Александър. Да. Сега ние правихме клип, но не се качи и сега ще ви кажем какво сме направили. Надявам се, че ще се чува, когато се приближи малко. Телефонът се зарежда. Аз ще разказвам по време. Значи тук ние пак, нали, цялата ни къща, ние тръгнахме да сами намерихме това нещо. Тук, набрахме всички легла, стигнахме ми бънат. Направихме си легла и такива неща. Тук намерихме много бамбук. Много бамбук. И вода, да. И само да ни... такова... Да се влиза вътре в къща. Не кажете как да си... Опа! И не кажете как да си включим извън столищата. Нощата. Аз ще посетя тук и ще погледна насам там дали има нещо. Аз ще си мога. Ти ли се следва? Ами няма, гледай се. Аз съм тук. Отиди някъде другата. Аз знам. Отиди някъде другата, за да не се задържиш. Кай си нещо. И аз стани. Ама и аз стана там. Добре, давай. Вечер ли е то? Да, вечер. Сега пак са вечер. Пърли го тук е моето. Ей, ти взе моето. Ето ти. Чакай и печка и другите неща да изкопая. Искам да пустим да ни порасне бамбука. Виж, не е пораснал. Давай да се местим. Аз ще взема тиквата. И без това сме тръгнали към пустинята, да я търсим, но не се знае къде е. Аз събирам това. Бамбуката. Опа. Какво ми става на пътлет? Слагам без да искам. Още малко не съм. Не, се чува. Няма какво да се приближава толкова. Добре, твой проблем е, ако не се чува. Добре. Айде, изкопаш нещата. Къде изкопая бамбука? Ще аз да имам сапнинг, имам 7 сапнинг. Хайде. Чакай бе, бънато ми е. И на мен, даже не, на мен не ми е. Ведна къде? Следвай. Чакай, всичко обрали? Да бе. Пак, точно ти не си обрал. Обрай ги. Станало един. Са един. Чакай, да отидем да копим в мина. Не. Чакай ме. Да, може. Не ги убива, няма нужда. Да, без мен ще мога някакво. От 2 дни. А то е истински. Не 2 дни на Майнкрафт, 2 дни истински. Къде ме водиш, бе? Апа, чакай, стой. Чакай ме. Не можеш ли да обиколиш? Моите неща са почти към свършване. Кои неща? Ами, които имам. Което? Там брадва меч. Но Моите да са брадва. почти пълни. Ето тук е, тук е аз не. Къща ли ще правим? Не. Знаеш ли къде да не открием пустинята? Слушай ме. Какъв скок. Ти можеш да го направиш? Не, аз не знам как се скача. При тебе е по-различно скачане. Тук не е по-различно, така че аз не скачам. Не ли си живот? Не, аз не скочих. Ти не скочи. Слязах по нормалния начин. И сега скочи. Да си умре. Скок. Не, насам, таш насам. Защо? Къде си? И къде си? Върни се. Май намерихме нещо. Мисля, че намерихме. Следвай ме. Мислих за някаква къща. Има нещо. Ела тук. Това е зърце. Ела тук замърсено блато има. Ще направя една лодка и ще се... няма. Само дървета. Ама те са замърсени, така че да ги следваме. Хайде. Добре.
Сега ги няма такива някакво тъпо езерце. Ако искаш да направим нова лодка и да се движим по водата. Няма вода, пък къде видиш вода? Чакай, Стой стой. тук. Чакай. Какво Чакай, бавиш? не мога да се движа. Да не си угоднил. Не, бъгнах се. Бъгна се. Мама мия, какво става? Чакай ме. Как? Пропуск ли има? Тази... Да, не. Да, нещо такова. Тази версия мога да скачам от по-далече и по-нависоко. Чакай ме, бе, те чува. Лея, тук ще го прескоча това цялото. Нясвиш. Ей за малко. Чакай да те извадя. А, Няма да те извадя, ти защо скочи? Ето тук ще извадя. Хайш го. Не може. честно ти казвам, Бе, защо се забърява пак тук? бати простия дет си. Изкопай ми едно и толкова сгъде. Искай да те измъкна, бе, човече. Изкачи се нагоре. Най-после. Хайде, мен. Ето тук има замърсена бати, ще плуваме по него. Две преди. Ако знаеш дърво си му. Само една. Накрая. Защо? Няма да си хубим дървото. Не, искам да скачам. Бъгнато ми е да скача при тебе. Добре, тогава ти ще караш колата. Ти ще Аз караш. ще направя собствена. Една лопатка. Ето. Една лодка. Готовност. Карай. Качваш ли се? Да, хайде, аре. Много натежа. Не може да тръгнем. Не, Къде сме тогава? на тревата си я сложа. Давай. Тръгнем ли? Да, потезихме, давай газ. Чакай, че се въртя. Давай се да я караш. Чакай, чува. Давай сега да я карам. Не, няма. Виж колко бързо се движа. Бъгнато ли ти е, като се возиш? Не. Леко. На къде отиваме? Накъде това се ще гледам за мърсеното плато. Олечко след. Трябва да открием селище. О, божичко, я идвай. Къде? Слизай, паркираме тук. Слизай. Чай. Да ми спиш ни в болница. Хайде да е. Ето. Вземи лодката. Ти пише. Ето го откри. Трябва да откри се изчерпи. Чекай. Следвай ме. Да намерим изяще. Опа, Какво? нямам батерия. След мене. Спрямо заради тая пропаст. А не пропаст. Да, пропаст. Що? Да, качи се пак в лодката. Излезеш ми готино. Този път аз ще карам. Бе. Скачи. Ама и че ли имаш лодка? Да, имам. Чакай. Качи ли са? Да. Карай накъде. Ашко, не мога да виждам през тебе. Да, знам. Гледай отстрани. Този лодка може ли по-бързо? Не, това е максималното, бе, не ти ли е достатъчно? Не. Къде съм? Защо караш по земя? Защо караш по тревата? Не карам по тревата. Стрем си, че караш по тревата. Спри, тук има бамбук. Не! Спри се, Така че лодката. не мога, бъгнато ми е. Чакай. Оф. Стоит. Що ти беше да идваш за бамбук? Защото е ценен. Не за мене. Този. И аз взех малко. Колко имаш? 6. Мечът ми се щуби. Искаш ли един? Не, аз нямам. Няма нищо. Колко време ти па? Има на 9 минути вече. Да го прецакаш. Качи ли се? Да. Само да се оправя. Се помня да не го пецакам, ще го спра в Тук вече е един. задънено. Давай да слизаме от лодката и ще караме пеша. Ние тук дойдохме. Не, голям чудо. Вземи си лодка. Не ми трябва. А тук къде оставаш?
Къде си? Тук съм. Аз ще се бия с браза, ако видя нещо. Има крава, не ни трябва. Просто ако видя някакво нещо. И за хората, които знаят, вече сте играли много години Майнкрафт, нещо такова. Ние поне една година сме играли. Такова. Моля, кажете ни, как да си включим зомбитата, да има Моля, вече го каза чудовища. милиони пъти. Не, при малко май не го казах. Каза го. В миналия клип, който не се качи, май не го казах. Да, но го каза и в този в началото на... Аз също Добре. съм казал в моето видеото. Добре, просто. Си го я. Който казвам. Какъв ти е проблема? Чакай, Сашко. Тук няма да открием селище. Да, ясно Не тогава. Ти сте просто така си. Ние да не сме си изключили огладняването. О, бойчо. Най-вероятно. Не сме безсмъртни. А? Значи сме почти безсмъртни. Не може да се нарече. Вечерта няма какво да ни убие, в ден ако ние не се убием. Да. Странна работата е. Не пречи толкова. Това е сам. Хайде да копаме, искам да копам някъде. Някъде да спрем мини. Ето тук има една. След мене. Чакай, ела. Дело. Ето Опа. така. Продължаваме по двата ръка, не? Чакай, Сашко, че е такова. Айде. Чакай, че остана 11 минути да го спирам ли? Добре. Тя съм да искам да отбея пак бамбука. Аз си се покарам, защото ще да разгледаме. Като добре бамбука ще спирам клипа. Да вече се стъмни. Ако искаш, ще правим ли повече такива оцелявания или не? Да, и продължаваме това път. Не това оцеляване? Да, продължаваме на това. Добре. Ела, тук си понещуваме. Паднах някъде си. Ай, така си мислех, че ще се извадя. Ето тези мини търсим. Ауч. Сори. Ето такава, тази може да изкопаме доста неща. Добре. Охо, тук внимавай. После нали знаеш, че няма да успеем да излезем? Не ми пука. Защо слиза долу, бе? Нали това беше целта? Не бе, за клипа. Не, чакай, тъпчо. Къде чуваш? Добре, айде, давай, спирай клипа и толкова. Това ще бъде за клипа, дано да ви е харесал. Чакайте още видеа и... Поспало го каза. Сега насайди. Ай, стига. Добре, спирай клипа. Ще Добре. трябва да се копам. И до скоро.